И твое. Спирката за Гатвик, летището. Едно от летищата на Лондон. И пътувам днес за Базел. Базел, Базел, да видя своите дечица, Димитрова и моята Швейцария. Да, след 13 минути. Black Fires е спирката на влакчето, което ме води до Гатвик. Това е един мост на Темза. Много красиво. Рано сутринта в колко часа сега? 6 без 10 точно. Ето ме бе. Лондон Брича среща. Сан Паул, църквата е тук. Съвсем, съвсем истинският център. Оставих си 3 куфърчета при Жеко. 2 синички и едно беличко. И така.